Запомнете това име. Леандро Кошмарът Годой. Гаучо. Минал през школите на Бока и Расинг. Галмайстър в Бироя. Сега слага най-тежката. Девятка в България. Дазачин, тази на ЦСК. Той не чака чудо. Той го създава. Най-много удари до момента в шампионата. Всяко негово докосване е заплаха. Всеки негов поглед – нов кошмар за вратарите. Дуспи в 96-та минута. Спокойна. Годой хваща топката, забива я в мрежата и вдига юмрук към сектора. Това не е просто нападател. Това е оръжието на армията. Когато той тръгне напред, ние тръгваме с него. Сподели този клип, ако вярваш, че с Годой армията се връща на своя трон. Само ЦСКА